Така. Много яко. Да. Тук си е всичко. Само че е в по-малък размер. Виж как тук на екранчето изглежда се едно перката не се върти. А всъщност се върти много бързо. Как се върти? Да. Тръгна. Шалко какво може да говори. Може би по този начин сигурно си говорят, защото сигурно много шумно иначе. Може малко да му подруса да така, че има турбуленция. Малко с 2 часа във време. Хайде, кога ще се отдели? Бая друс. Може би ще се завърти, всъщност ще засили наобратно. Да, там. Да, виж как спря. Ага. Да, той самолет преди да и пътнически така спира малко. Явно там е края на пистата. Айде да тръгне. Клати! Как се клати? Вътре малчето же. Ух, мамо! О, леле! Тръгна. Леле, мале! Леле, мале! Какво ли става вътре? Как е с плодосилността?